Здравейте! Благодаря ви много, че се съгласихте да присъствате на нашето събитие. Благодаря на Петя за организацията. Аз съм Станислава и съм член на борда на организацията, която организира това събитие. Също така имам и лейбъл, занимавам се с менажиране, правя всичко в музикалния бизнес. Аз трябва да задам рамката, така че българската музика и българските артисти да излязат от страната един ден. Знам, че имаме много способни артисти, музиканти, творци и парадоксално ние сме доста цивилизовани, макар че сме малки. Искам да говоря практично. Първия извод за мен е сплотете се, съберете се всички около една маса. Първият ми въпрос е каква е структурата на организация, която можем да наречем музикално-експортен офис в България. Тук в залата имаме Министерството на културата, имаме Българската музикална асоциация, имаме организациите за колективно управление, имаме музиканти, много заинтересовани страни, така че това е добра платформа да обсъдим всичко това. Ние се събираме, регистрираме един музикален експортен офис, който няма да бъде ограничен само до членовете на тази организация. Как финансираме първите стъпки? Имаме ли такса членство? Тя еднаква ли е за всеки? Искам просто да си представя нещата. Искам да изляза от тук и да разкажа на всички за това, да започнем да вървим към това събитие. Втория ми въпрос, имаме ли офис? Трябва ли ни друга административна, бюрократична структура? Трябва ли ни офис и хора, които да работят в него? Каква е структурата на хърватския експортен офис? Имате ли някакви хора, които седят някъде в някакъв офис? Трябват ли ви хора на свободна практика, фрилансъри, какви точно? Има много специфични въпроси и оттам второто нещо е, значи, събираме се, започваме да работим, започвам да говорим на заинтересованите страни, на стожерите, Министерство на културата. Ето, заместник министъра е тук, той вече организира първата заседание на заинтересованите страни и това е исторически момент, защото ще започне едно движение в България и осъзнавам това. Смятам, че всички трябва да го осъзнаят. Трябва ли ни структура? Трябва ли ни офис? Трябва ли ни човек? Как изграждаме екип? Как обучаваме този екип? Това са първите ми въпроси, защото всички трябва да чуем и да си представим как ще се случи цялото нещо. Имам още въпроси, но нека първо отговорите на тези. Няма да ви разказвам за Франция, разбира се. Да, моля ви, не дейте. Причината, поради която смятам, че ви трябва структура, не е, че ви трябва ново административно ниво. Първо трябва да имате едно юридическо лице, защото надявам се ще получите финансиране и за да го получите ви трябва юридическо лице. Членския внос ще зависи от, да кажем, вашето музикално разпределеност. Например, при нас във Франция някои членове плащат по-голям членски внос, други по-малко, в зависимост от приходите си, но смятам, че е важно хората да се включат. Съветвам ви да има някой ежедневно там, който да работи за тези общи цели и да предлага дейности или дори просто да има информационен център. Препоръчвам ви да имате също така борд,
който винаги ще участва в взимането на решения и ще представлява всички и ще държи всички около тази маса, както артистите, така и музикалната индустрия, Министерство на културата. Всички трябва да работите заедно, да имате борд, някой да ръководи офиса ежедневно, също така борд и за капацитет за взимане на решения, който да остане там. Няма да бъде лесно и като започнете ще видите, че ще е даже по-трудно, колкото повече пари получавате, защото ще е по-трудно да решавате какво да правите с тези пари. Абсолютно съм съгласен. Смятам, че най-добрата структура, която съм видяла в различните държави, те са различни, защото реагират на различни среди, но тук в България може да изградите система, както ти каза, която представлява музикалното население чрез различните сдружения в един кръг около масата. Имаме обща цел, съгласни сме за тази цел, имаме отделна структура и ще се опитаме да привлечем Министерството на културата или други политици. После тази структура може да се увери, че секторът винаги е там, че всички участници в сектора се чувстват представени и могат да си сътрудничат с Министерството, други органи, институции. Аз лично, когато основавахме Music Estonia, бях сам и си спомням как публикувах тази снимка във Фейсбук. Малък офис, само аз и лаптопа ми. Това беше началото. И написах: днес стартираме. Много е трудно да бъдеш сам. Сега има 5-6 души в Music Estonia, но отново, ако говорим за мащаба на екипите в европейските организации, със сигурност във Франция организацията е голяма, но средно хората работят почасово в такива организации, само някои са на пълен работен ден. 70% от организациите работят с 3 или по-малко от 3 служители на пълен работен ден. Ако работим за малките екипи, смятам, че поне човека, който ръководи и изгражда организацията, трябва да е на пълен работен ден. Все едно ви създавате компания, особено в началото. През първите години това, което аз правех в Естония, е да изградя доверие чрез много срещи с различни хора от музикалния сектор, от министерствата, просто за да им се покажа, да видят, че съм нормален човек и изградих няколко основни ценности, което беше много важно. Имаше много проблеми относно доверието в индустрията, така че прозрачността, неутралността към това, което правите. Аз казах на всички: не ме интересува каква музика правите, не съм аз този, който решавам какъв ви е шанса за музикален експорт. Ако вие искате, аз ще ви помогна. Да изградите такова доверие, такава общност е важно. На първо място трябва да покажете на цялата музикална индустрия какво изобщо е тази организация. Първоначално те не разбират, така че трябва да организирате събития, където хората да се съберат, така да изградите общност и след това нещата започват да работят. Това е много важно. През първите години ви трябва лидер, който да управлява всичко това, да върши цялата работа и да има един малък екип около него, защото само един човек ще се изтощи напълно. Четох скорошния доклад за италианския музикален експорт и тези хора се справят доста добре. Ако погледнем класациите, италианските артисти са по цял свят. Това, което може да видите, е, че има 8% ръст в приходите на
организациите за колективно управление, което означава, че има много музика. Но въпросът е колко точно те разходват годишно за организиране на дейности за тези хора под формата на менторство, обучителни посещения и се оказва, като изчислите, че към 300-400 хиляди евро годишно финансиране и така има 600 професионалисти, 200 компании за тази сума. Така че по някакъв начин не изглежда чак толкова скъпо упражнение. Бюджетите не изглеждат прекомерни, защото може ли да постигнете много с малко средство? Да, така изглежда в Италия, но наистина ли е така спрямо опита, който вие имате? Защото трябва да споменем нещо конкретно. Мисля, че Вирго в началото е продал лаптопа си за $10. Във Франция ние имаме доста пари всяка година, но имаме си наш фонд. Например, ако имате международно турне или пък трябва да изразходвате за маркетинг, пиар, може да изразходвате максимум половината от парите. Това е голям бюджет, защото може да видите всички хора от френската индустрия, които идват и искат пари. Няма да ви кажа колко разходваме, но наистина много е. Ако започнем, както бях казала, началната точка на контакт с международната сцена, не е въпрос само да се изпратят ключовите професионалисти в чужбина, да се организират разходите за пътуването, също и онлайн workshopи, които не са толкова скъпи. Например, плаща се някакъв хонорар на експертите за теми как да генерирате най-добри приходи, като имате участие в чужбина. Някои компоненти не са толкова скъпи, може да започнете от тези дребни неща. Така че смятам, че някои от нашите членове не разходват много, защото няма достатъчно финансиране, но пък организират различни сесии за създаване на връзки. Например, по-малките държави няма да започнат с събития към големите държави, защото ще се изгубят там. Например, има събитие, където по-голямата част от музикалната индустрия в Източна Европа среща нови хора, така че да започнат да ходят на участия в съседните си държави, по-късно се разрастват и започват да отделят повече пари за чужбина. Но повечето професионалисти... Да, може би бих могъл да коментирам това, което ти каза. Когато ние започнахме Music Естония, взехме от Министерството, получихме 30 000 евро, за да стартираме организацията. Но според курса на короната, общо взето днес сумата е 100 000 евро. Това не е огромна сума пари. Но отново, когато погледна размерите на различните организации, бюджетите, с които разполагат, по-голямата част от организации са между 200, 300, 400 хиляди евро годишен бюджет. И при някои финансирането от държавата може да е 1/3, 1/4 от техния бюджет. Това наистина не е някаква внушителна сума пари. Всъщност, имаме един нов инструмент за финансиране в съответно на по-малка държава и този фонд да е с капацитет 30 000 евро. Това може всъщност, макар да не е голяма сума, да има невероятно въздействие върху вътрешния живот на този сектор. Става въпрос за харчене на пари по умен начин, по таргетиран умен начин. По-малко, отколкото си мислим, че трябва да са тези пари. Защото не искаме от Министерството на културата да ви даде 10 или 15 милиона евро.
Не, започнете с 100 000, 200 000 по възможност. В тази рамка се движат нещата. Когато имате тази малка сума пари и този човек, когато има достъп до вашата организация и може да получи достъп до тези връзки, да има нещо за пиене, да се срещне с тези хора, тогава за него това е една огромна стъпка, защото ще му се даде и посока и всъщност може да отворите пътя на някой, който ще ги оползотвори много добре. Така че това е, смятам, ролята на един такъв експортен офис. Имам още нещо важно, което искам да кажа. Може би не е директно свързано с финансирането. Моята роля в нашата организация е връзки с обществеността. Ако създадете такъв офис, вие неизбежно ще имате контакт с политически лица и група от хора, които са част от индустрията. И бих предложил още от първия момент, направете така, че хората да знаят, че вие съществувате. Това индустрията да разбере, че вас ви има. Това е една много фрагментирана, разнообразна индустрия. Сигурна съм, че и в България така има много независими хора, независими лейбълчета, които може би презират дори корпоративната структура на една по-голяма организация. Това го срещаме постоянно и в Германия. Но ако продължите постоянно да промотирате ползите от вашата организация, ако не спирате да коментирате възможностите, които предлагате, дори за най-малките бизнеси или за хора, които са примерно one-man show или един човек ръководител на цялата организация и той да прави всичко в нея, или една жена, която има свой лейбъл и тя прави всичко в тази организация. Важно е всички да научат за вас, независимо от техния мащаб. Също е важно да се установят връзки с журналисти. Може би от самото начало, не само в културните секции на различните издания, но и в бизнес секциите, да влизате дори и в привидно не вашите секторни статии. Хората трябва да знаят, че съществувате. Какви са условията за членство в Европейската мрежа за експортни офиси? Какви са условията на какво трябва да отговаря организация, за да бъде член? Трябва да е неправителствена организация, да представлявате по-голямата част от музикалната екосистема в вашата държава. Какво друго? Да сте отворени за работа и конструктивен диалог с всякакви професионалисти. Трябва да сте юридическо лице,